В отделението по анестезия и интензивно лечение към Смолянската болница постъпват най-тежките случаи на пациенти с COVID-19 от цялата област. Там лекарите продължават да работят на пълни обороти. 10 ковидни болни имаме в отделението и един нековиден. По всички стандарти, които са за областта, в момента може да обслужваме 11 ковидни и един нековиден. Реално имаме едно свободно легло в момента. Ако пристигнат двама, какво прави? Винаги има варианти, има готовност реанимация на хирургия да бъде преоборудвана по най-бързия начин, има свободни апарати да могат и там да се гледат болни. Допълва, че когато се стигне до интубация, едва 5% от пациентите оцеляват. Това е наблюдавал през последните 2 години като шеф на интензивното отделение. При нас има някаква закономерност. Още с постъпването ние знаем тежестта на болестта и знаем докъде може да се стигне. Да, винаги има изненада. За съжаление, ковидно болните загиват остро внезапно, защото правят белодробна тромбоемболия. Това е нещо, което накрая е пряката причина за смъртта. За интензивно отделение тези 5% оцелели са един сносен процент. Не знам как да кажа сносен, защото това е наистина голяма смъртност. Доктор Събев е категоричен привърженик на вакцинацията и зеления сертификат. Науката е ясна. Хората, които са имунизирани, оцеляват. Мога да кажа, че в отделението спомен имам само за един дядо, който беше имунизиран и почина в отделението. Но той беше с много придружаващи заболявания, по-скоро той си почина от придружаващи заболявания. Междувременно за последната седмица починалите от COVID-19 в Смолянска област са 18. Всички с придружаващи заболявания, 6 от тях интубирани.